За мен е щастие и удоволствие да поканя всички вас на концертът събитие на Фондация Никола Гюзелев, а именно концерта на лауреатите и връчването на международната награда на Никола Гюзелев. За мен е истинско удоволствие да участвам в този концерт заедно с моите именити и прекрасни колеги Александрина Пендачанска, Бисер Георгиев, Радостина Николаева и аз в това вълнуващо събитие. Заповядайте, концертът ще се състои на 5 октомври от 19 часа в Софийска национална опера.